сега влизаме в населено място, но въпреки това, ето, свети абсолютно и намали заради този еднокия, който мина. Сега имаме много голям остър ляв завой. И тъй като сме в населено място, системата преценява, че няма нужда толкова много светлина. Но видимостта наистина е перфектна. Пешеходците се забелязват изключително добре, така че по нашите български пътища, в които често има каруци без никакви обозначения, ето пешеходци в момента виждат се много добре, могат наистина да предпазят шофьорите.